Инсталацията за биологично третиране на площадка Хан Богров е изградена като част от проект Интегрирана система от съоръжения за третиране на битови отпадъци на Столична община. Проектът е финансиран по оперативна програма Околна среда и е на обща стойност около 39 милиона лева. Възложител на проекта е Столична община, изпълнител обединение Егерсман & Ко. Строителният надзор се осъществява от консорциум ICIH. Инсталацията за биологично третиране е предвидена да приема и обработва 44 000 тона годишно разделно събрани биоотпадъци от територията на Столична община. Съоръжението функционира като две отделни технологични линии за третиране на 24 000 тона годишно зелени отпадъци и 20 000 тона годишно биоотпадъци от домакинствата и търговските обекти на град София. Постъпващите в инсталацията зелени отпадъци от поддръжката на зелената система на града се складират на открита площадка за зелени отпадъци. След което материалът преминава през предварителна обработка. Тя включва отстраняване на примеси и раздробяване, за да се получи подходящата за процеса на компостиране структура. Подготвеният материал се зарежда в компостните клетки, където в продължение на 2 седмици протича първата фаза на компостиране. Технологичният контрол е изцяло автоматизиран. След приключване на интензивното компостиране, материалът се прехвърля в зоната за зреене на компоста, където, разположен в компостни редове, периодично се размесва и оросява, като по този начин се осигурява необходимата аерация и се поддържа оптимална влажност. Този процес е с продължителност от 6 до 8 седмици. След приключване на втората фаза на компостиране, озрелият компост се подлага на фина обработка за пресяване през барабанно сито, където фината фракция всъщност е готовия продукт, а грубата фракция се връща обратно като структурен материал. Отработеният въздух от помещенията се използва за аерация в компостните клетки, след което, преминавайки през увлажнител и биофилтър, се изпуска пречистен в атмосферата. Разделно събраните биоотпадъци от търговските обекти и домакинствата се подлагат на предварителна обработка в 2 отделни функционални зони, според спецификата на постъпващите отпадъци, където се отстраняват примесите от опаковки, метали и други. Тук органичният материал се обработва до получаването на суспензия, която се отвежда за третиране в зоната за анаеробно разграждане. Процесът на ферментация се осъществява в биореактор при мезофилен режим 37 градуса, вследствие на което се получават биогаз и частично стабилизиран ферментационен продукт. Системата за биогаз събира и анализира биогаза и след неговото пречистване и изсушаване го преобразува в електрическа и топлинна енергия в когенератора. Произведената електрическа енергия се подава към електроразпределителната мрежа, а топлинната енергия се използва за технологични нужди от различни консуматори на площадката.
Частично стабилизираният ферментационен продукт се хигиенизира чрез пастеризация при 70 градуса, след което се обезводнява, за да се подготви за процеса на последващо аеробно третиране. Към него се добавя структурен материал и след като сместа се хомогенизира, се зарежда в компостните клетки, където е осигурено допълнително подгряване поради ниската биологична активност на входящия материал. Тук време престоят е около 3 седмици и след приключване на процеса компостът се подлага на финна обработка. Поради специфичния състав на биоотпадъците, финната обработка тук е по-прецизна и включва пресяване през барабанно сито и обработка в сепарационен модул. След отделянето на примесите се получава фина и груба фракция. Фината фракция е готовият продукт, а грубата фракция се връща обратно като структурен материал. Отработеният въздух от помещенията предварително се подгрява и се използва за аерация в компостните клетки, след което се пречиства от амоняка в киселинен скрубер. Като продукт се получава амониев сулфат, който може да се използва за наторяване в земеделието. След киселинния скрубер въздухът преминава през биофилтър и окончателно пречистен се изпуска в атмосферата. При достигане на максималния си капацитет, инсталацията ще произвежда около 13 000 тона компост, над 600 мегаватт-часа електроенергия и около 30 тона амониев сулфат годишно. В зависимост от търсенето на пазара, продажбата на тези продукти ще компенсира част от разходите за поддръжка на инсталацията. Съоръжението е единствено по рода си в България и след въвеждането му в експлоатация в началото на 2014 година, Столична община ще разполага с необходимия капацитет да оползотворява биоотпадъците на града по един модерен и екологосъобразен начин.